Здравейте отново, както ви обещах в рубриката "Защо диетите не работят". Във всяко едно видео ще си говорим за различен вид диета или режим. Днеска съм решила да си поговорим за една всеобщо известна диета. Едва ли има човек, който да не е чувал за кето диетата на Атанас Узунов. За съжаление, и аз не само съм е чувала, съм е пробвала и имам щастието да нямам толкова сериозни последици, както последици имат хора, които познавам от този режим. Аз просто имах йо-йо ефект, но какво представлява този режим, сега ще ви кажа. Режима по принцип започваме сутрин гладуване, само с бронзирано кафе, до 1-2 часа може би някъде не се яде. И след това започваме да се храним, като в рамките на 3-4 часа ние трябва да изконсумираме храната, която ни се полага за деня. Първото, което е най-малкото зло, което ви казах още отпреди, когато гладуваме сутрин, ние забавяме много метаболизма и кръвната ни захар много пада под нормите. Но това не е толкова фатално, колкото е фатално другото от употребата на този режим. А това е именно прекомерната консумация на мазни храни и на много мазнини, имам предвид, защото ние в този режим ядеме прекалено много месо, продукти, които много ни омазняват черния дроб, и при една продължителна такава консумация и такъв режим се стига до пагубни последици, като камъни в жлъчката и дори може би и отстраняване на жлъчката. Също така бъбреците ни не функционират правилно, дори познавам хора с функцията им на бъбреците директно спират, и това е в следствие на продължителна употреба на този режим. По принцип този режим, ако някой иска много бързо да сваля килограми, е окей, за кратко време да свалим бързо килограми, въпреки че тези килограми, които ще ги свалим, това не са фактически мазнините, които искаме да махнем, това е мускулна маса, и съответно после при спирането на този режим идва йо-йо ефекта и ние си ги възвръщаме в два пъти повече. Затова този режим не е за много дълга употреба, така да се каже. Ако има хора, които го правят с години и примерно казват, че нямат никакви последици, обаче нямат никакви последици за здравето, говоря за бъбреци, за жлъчка и така нататък, наистина тези хора са големи късметли. Но другото, което е за този режим, ние изключваме въглехидратите. А въглехидратите са един от основните нутриенти, които са ни жизненно важни за нашия организъм. Много хора смятат, че когато изключим въглехидратите, ние ще отслабнем. Това е много погрешно разбиране, но специално за въглехидратите ще ви говоря в отделно видео. Сега искам конкретно да говоря за Атанас Узунов, за тази диета. Какво става, когато ние ядем, в смисъл такъв, правиме този диета без въглехидрати? Когато лишим организма ни от въглехидрати, всъщност те са основна част за функционирането на мозъка. В смисъл такъв, че когато ние не консумираме въглехидрати, мозъчната ни дейност отслабва. Също така може да получим при много продължителна липса на въглехидрати, получаваме депресивни състояния, нервност, напрегнатост, разстройство, и може би много от вас са усетили, ако нямат други такива последици от тази диета, може да сте усетили такива, да имате нарушения като нервност, напрегнатост, депресия и такива неща. Това също е една от последиците от този режим на Атанас Узунов. Ето защо изобщо не ви го препоръчвам този режим. Затова правилното и балансирано хранене е най-важното, и ако искате да се научите как да се храните и здравословно и балансирано, може да пишете в коментари, свържете се с мен, на драго сърце ще помогна на всеки един от вас. Благодаря ви отново и очаквайте следващото видео.